Никола се качва на сцената. Здравей, приятели, защо си облечен така? Мама ме облече. Ма нарочно ли? Има ли някаква причина, така, или просто това те е така сценично облекло? Не знам. Не знаеш. Я да видя кой те доведе да помаха с ръче. Мама и тати и Въчо. Здравейте. Това са мама и тати отпред, нали? Да. Какво работи майка ти? Тя е учителка по английски. А баща ти? Той е правител на... Какво прави? Челна стойка ли? Управител на... Управител? Много хубаво. Кой е по-главен от двамата? Ти откъде си всъщност? От Сливен. От Сливен. Добре. Да чуем твоето изпълнение. Хубав, силен глас, много си интересен, много хубави дрехи имаш. Ти си сега. Давай. Кой бе той от Лъчезар Станчев? Зимна вечер, кой тайно премина река Дунав, скована в лед? Кой в страдалната наша родина денонощно обхождаше вред? Кой създаде безброй комитети? Кой въстание готвеше? Кой бе осъден в кокичи в ръцете? Васил Левски бе тоя герой. Тоя момък спечели сърцата. Тоя момък засмян, синьок за република чиста и свята, бе разказвал в мрака дълбок. Той загина след лют февруари, но бе нашето време видял и цъфтиния свободна България, той, за което бе Левски мечтал. Много хубаво го изпълняваш. Браво, кой те научи така? От дома го научих. Ходиш на детска градина, така? Добре. Какъв ще станеш, като пораснеш голям? Артист. Имаш ли любим артист? Да. Кой? Кажи, кой ти е любимият артист? Марк Хамил от Междузвездните войни. Що е за Левски надали ще знае, ако го изпитаме тук. Ти си по-добър от него. Нали? А любима актриса имаш ли? Не. Красива усмивка в камерата, колега! Аплодисменти! И да видим. Като не избере едно детенце, пак трябва да го доведете, за да стане мис Попана и като Таня. Ела, приятелко, браво на тебе, много добре се представи. Беше нерешителна миналия път, сега беше на косъм заедно с Павлинка. Дали ще спечелиш? И ето спечели. И мистер Попана е красивия младеж от Сливен. Ела тук, приятелю. Никола? А той има рисунки, които ми е подготвил. Ела насам. Сега ще видим подаръците, които Никола... Ето това вече не е рушвет, защото той си спечели, публиката него го избра. Вижте какви интересни рисунки е нарисувал. Ето още една. Това са някакви космонавти ли? Какво е това? Чудовища? Спайдърмен виждам. Да. Страхотно. А тук има месоядни. Това са динозаври. Да. Браво. А това тук какво е? Филм? Градската градина. На Сливен? Да. Като дойда в Сливен да ме разведеш, да ми я покажеш. Елате сега, приятели. Елате тук. Заповядайте, настанете се удобно върху първите ваши подаръци в нашото шоу. Те са от barbaroni.info. Сега ще получите още подаръци. Получавате подаръци от верига хипермаркети за детски усмивки. Ето виж, това е някакъв рейнджър. О, това е нещо като робокоп нещо. Абе, Макс Мен пише. Заповядай, това си е за тебе. Получавате също така подаръци от Премама. Това е истински полицейски затвор. Даже имаш вече и затворник вътре в затвора. Като победители получавате по един талон за пазаруване в един много хубав детски магазин. Ето мистер Попанай. Получават всички деца, които са тук на сцената, получават подаръци от фирма Победа. А също така всички деца, които са тук на сцената, получават по един талон за безплатна игра
в детски комплекс Пътиланци в Младост 3. Заповядайте. Всички деца, които са тук на сцената, получават по едно списание Дино и Дина. А вие, като победители, получавате едногодишен абонамент. Имаме и още подаръци, но след малко. Докато се приготвят, искам да попитам Таня. Ти съгласна ли си да се ожениш за Никола? Да. Никола, ти ще се ожениш ли за Таня? Не. Защо? Погледни я, виж, каква е хубава. Имаш друго гадже? Да. Съжалявам, той е вече ангажиран. Нищо, целунете се и се прегърнете като приятели за цял живот и като победители в днешното шоу. Вие получавате, разбира се, ти, Таня, получаваш ето този скутер от детски продукти Чиполино. Също така ще получиш и една тениска. А пак ти получаваш ето този велосипед от Велосипеди Спринт. Ами, уважаеми телевизионни зрители, гледайте ни всяка събота 8:30 по BTV. На мен ми беше много приятно, а пък на вас ще ви стане още по-приятно, като видите тортата, която ще си хапнем всички тук.